Следващия епизод на Зона Дружба. Аз не исках да слушам чалга. Никога не съм разбирал тая музика. Той чалгар ме гледаше право в очите. Бяхме в рейса. Рейсът беше претъпкан. Как иска да се прибера от работа. Главата ми беше празна и тогава го чух. Слязох. Той беше зад мене. Ходеше бързо като котка. Здрасти, бай Миладине! Ти си от мене! Това ми гони, не виждаш ли? Ти пак ли си почнал да се наливаш с ракия, бе? Остави ме! Прибра се вкъщи. Събудих се. Главата ме боли. Лошо ми е. Жаждата. Гърлото ми е сухо като сюнгер. Какви са тия бутилки? Те нямат етикет. Тръгвам за работа. Нищо не помня. Пак тая музика. Ей, Миладине, какво си правил ти с нощия? Фейса не лъже? Аз нямам фейс. Не съм ходил никъде. Аз не ходя. Аз мразя шумна музика. Като гледам какви кючеци въртиш. Погледнах компютъра. Видях фейса. Той на снимката прилича на мен. Но не на мен. На моят двойник. Косата му. Кичови. Руси. Видях в огледалото. И моите коси имаха руси кичови. Той от снимката имаше дрехи с кръпки. Какво пише на фанелката му? Мошино. Отново се събудих. Собственият ми глас пееше. Хареса ми. Тогава си спомних онази вечер в рейса. Бях ухапан от чалгар. Следващата седмица в Зона Дружба.